Днес имаме за цел да популяризираме една много хубава идея. Затова в студиото на медийна група Добруджа са Кристина Димитрова и Александър Пампоров. Здравейте! Добър ден! Приветствам ви за това, че сте се захванали с толкова благородно дело. Преди всичко Александър, който отделя от времето си на студент. Но разбирам, че идеята за адаптиране на учебник по английски всъщност дава Криси. Да. Бихте ли споделили как се зароди тази идея? Това са новите изисквания, които поставят интегрираното образование за деца с специални потребности. На практика от известно време се знае, че децата с увреждания учат заедно с своите връстници без увреждане в масовите училища, но все още има много какво да се прави в тази посока, тъй като за слепите и слабовиждащи деца не винаги се осигурява необходимата учебна литература във вид, в който на тях ще им бъде максимално удобен. Тоест, за едно сляпо дете, което ползва брайловата азбука при четене и писане, е наложително да се осигуряват и материали в съответния релефно-точков шрифт. И това вече е работата на Александър Пампоров. Точно така. Да. Много време ли ви отнема? Как става изобщо тази адаптация на учебника по английски за незрящи? Ами тази адаптация, аз подготвям файловете за печатането им в Брайл. Отнема време, както всяко нещо. Но отнема повече концентрация, отколкото умения. И напълно мисля, че се справям с задачата, която всъщност е да се пренареди самият учебник и за да може да после да бъде печатан на Брайл без излишни неща, като картинките и някои други елементи. И таблички, да. Това сега го правите абсолютно доброволно, разбирам. Да? Ами, да. Бихте ли могли да ангажирате повече хора да вършат тази работа? По принцип, адаптирането на каквато и да е литература, било то учебна или не, минава по този начин, чрез сканиране. И както се казва, ако е нужно, т.е. на пазара има нужда от още адаптиране на учебници, вероятно си мисля, че бихме могли да намерим още доброволци, но не знае, все пак зависи от литературата, която трябва да се адаптира, какви умения изисква. В случай с учебника по английски език, прецених, че е по-добре този, който ще адаптира учебника, да владее английски език и да има солидни компютърни умения, защото това улеснява до голяма степен работата, тъй като се налага дописване, подреждане, реакция с нови софтуерни продукти и така нататък. Ако може би се касае... И Александър отговаря на тези условия. Ами да, условия. Тъй като все пак имам добри познания по английски, имам ниво C1 на Кеймбридж и все пак при пренареждането на един учебник по английски се изискват познания по английски, за да може да се проследи последователността на упражненията, значението им. И това са все малки неща, но важни неща за образованието на едно дете. Кристина Димитрова, не казахме, защото мисля, че нашите слушатели и зрители са чували много за нея, е преподавател на незрящи деца. С какви други трудности се сблъсквате и това, този учебник за кого ще послужи? Ми трябва да те поправя. Да, аз работя с деца, които не виждат, но описвам работно време. Реално като социален педагог в Центъра за социална рехабилитация и интеграция, който ще ми позволите да припомня, е социална услуга към община Добрич. Работим с хора, навършили пълнолетие, т.е. от 18 нагоре.
И моята основна роля е действително тази да преподавам брайловата азбука и компютърна грамотност на слепи и слабовиждащи хора. Мога да кажа, че в последните години по една или друга причина брайловата система не се ползва за четене от слепите и слабовиждащи хора, просто защото се измести от по-лесно достъпната електронна книга. Това е чудесно, си мисля аз. От друга страна, когато се касае за ограмотяване, за възпитание, за образование, слепите и слабовиждащите хора трябва задължително да владеят брайловия език. Защото първо, че това е четене със собствения глас и второ, че по този начин се усвояват правописни, стилистични и всякакви други правила, които са пък особено от голямо значение за когато учим чужд език, нали, в случая с английския. Доколкото ми е известно, нали, втората част на твоя въпрос, в момента в Добрич има само едно дете с нулево зрение, което учи и което е вече седми клас в училище Димитър Талев. Учебника, който подготвяме, е за него. Не знае да има други деца в Добрич, които ползват брайловата азбука и са с нулево зрение. Ако се появят обаче такива потребители на това, което сега прави Александър Пампоров, те биха могли да заявят пред вас и... Да? Разбира се. След като учебника го има в електронен вариант, дори и точките да бъдат изтрити с течение на времето, той лесно би могъл отново да се отпечата. Това е ясно за всички. Брайловия принтер е един обикновен принтер. Тъй както можем ние във всеки един момент да пуснем някакъв текст и той да излезе на плоско печат, така с брайловия принтер ще излезе на релефна точка в шрифт. Как се заразява обаче това на един студент в Висшето училище по менеджмент? Аз не мисля, че все още би се отразява на образованието. Опитвам се едното да не пречи на другото, тъй като и двете неща са важни. Но както и моето образование е важно за мен, така и образованието на хора с проблеми също е важно за мен, тъй като това са хора, които също заслужават да бъдат образовани, имат шанса, право, имат правото и аз се радвам, че мога да помогна по някакъв начин. А във времето кога ще бъде до край готов този учебник или вече е готов? Не, още не е готов. Надявам се скоро да го завършвам, тъй като няма време да се бавя. Има ли друг такъв опит в България? Има. Както казах, слепите и слабовиждащи деца имат потребност от такива материали. За момента във всеки град, всяко семейство се спасява поединично. Мисля, че образователната система има какво да даде и да направи в тая насока. И хубавото е, или поне в някои градове, че се прави вече такъв фонд и могат да се използват материали, които вече са създадени. Но друг е въпросът, че изискванията се променят. Вие сигурно знаете, има различни издателства, различни учебници, всеки преподавател си има своите изисквания и де-факто се оказва, че всяко семейство трябва наново да прави материалите. Ето дори в две различни училища работят по различни учебници по английски език и по всички останали предмети. Ами аз мисля, че казахме за началото, ще кажем когато сте готови и за края. Само да отбележа, тъй като учебната година отдавна започна, ние просто печатим учебника на части. Анди си работи, т.е. Александър си работи, ние го отпечатваме, подвързваме го, за да може детето да го има в клас. Обръщам само внимание, че брайловата система поради нейното естество създава по-големи обеми. Например, една плоскопечатна страница А4 е на брайл излизат 4 брайлови страници. Тоест един учебник, ако е 100 страници плоскопечат, на брайл ще стане 400. Така че не е нужно да е готов, комплектован и подвързан. Това може да бъде на части, за да се използва своевременно.